Ръководството на Казанлъшката професионална гимназия Иван Хаджиенов пред ученици от 10 до 12 клас и техните родители представиха проектът «Прилагане на компютърните технологии при употребата на възстановяеми енергоизточници в промишлеността и бита». Проектът е на стойност от 51 000 евро. Идеята при специалното разработване на този проект е била да бъдат обучени специалисти в Казанлък за поддържането на възстановяемите източници на енергия. Към настоящият момент специалистите по тази сфера са предимно от чужбина. Едва 20 ученика ще бъдат одобрени за квалификационния курс в специален обучителен център в Дрезден, Германия. Учениците, които ще заминат за Германия, ще бъдат подбрани след положени изпити по английски, компютърни технологии и електрооборудване, които ще се проведат през април 2013. Възпитаниците на гимназията коментират, че проектът е уникален шанс, от който ще се възползват. Да, голямо предизвикателство за нас, защото е нещо ново и нещо, което не сме пробвали до сега. Е интересно да посетим нова държава и с различни интереси и култури. Ами да, по принцип темата е интересна и може би този проект ще ни даде много пътища, ще ни отвори много пътища за напред в Европа и ще ни даде добър старт, ако сме решили да работим някъде. Мисля, че ни помогнем доста в бъдещето, както и в реализацията ни в тази специалност и е голям бонус към нас за всяка реализация в тази общност. Една от идеите на ръководството на Казанлъшката професионална гимназия за разработването на проекта за специализация за възстановяеми енергоизточници е, че регионът в Казанлък се очертава като най-големият фотоволтаичен парк в България, за поддръжката на който ще са нужни поне 1000 специалисти, разказва координатора на проекта Красимира Чурбаджийска. Идеята на училището, когато подбирахме тема за проекта, беше да включим новите очаквания, които ни поднася бъдещето. Това, че по проекти, по планиране на общината, ние трябва да станем един от най-големите паркове за възобновяеми енергийни източници в цяла Югоизточна Европа. И изхождайки от това, че общината си е поставила подобни цели, нашата цел беше все пак да подпомогнем и общинското развитие и да предложим на нашите младежи възможности, които да им дадат шанса тук и сега да се реализират и да успяват, а не да търсят възможностите на живота зад граница. Затова и професионална гимназия Иван Хаджиенов върви в тази посока, да търси това, което се очаква от нас като специалисти и което може да предложим за нашите младежи една бърза и своевременна реализация. Не случайно практиката за квалификация ще се проведе в Германия, където 20% от енергията е от възстановяеми енергоизточници. Бъдещите специалисти ще посетят и един от най-високотехнологичните паркове, този в Фрайбург.